протестно шествие, това нещо да бъде обявено в деня на протеста. Иначе няма смисъл да се прави този протест, не може само да излезе в деня на протеста. Значи в случай искам... Ако има медия, която излиза в деня на протеста и радио, в този ден. Ще бъдат както да излезе в този ден. носител, така и по електронните адреси ще бъдат разпратени. Значи искаме да уверим медиите, че непрекъснато ще бъдат уведомявани. Всичко, което се случва и което представяме, вие ще го знаете. Ние разчитаме на медиите. Ние разчитаме на вашата... На 23 да бъде моментно да бъде. Фейсбук. Слагате го във Фейсбук и си Планираме евентуално още една пресконференция. Благодаря на всички, които вземат активно участие в коментарите в Фейсбук, защото всичко тръгна от там. И някакси комуникацията става най-бързо и помощта, която ни се оказва от нашите съграждани по отношение на текста на лозунгите, на надписите, също така да благодаря на всички, които дават своите предложения. Много други въпроси. Да ви благодариме за времето, което ни отделихте, да ви пожелаем приятен и успешен ден. С идването на пролетта да се надяваме, че ще дойдат и по-хубави дни за това. И да помагате.